неразумни юроде, поради що се срамиш да се наречеш българин? Или не са имали българи царство и господарство? Ти, българино, не приощай ся, знай своя род и език. Паисий, 1762 година. 120 години. Тъмнини дълбоки. Там, в дънгорите атонски високи, убежища скрити от лъжовни и мир, место за молитва, за отдих и мир, де се чува само рева беломорски или вечни шепот на шумите горски и оназвона тежки и набожния звън, в скромна килийка, потънала в сън, един монах тъмен, непознат и бледен, пред лампа жумеща, пишеше наведен. Що драскаше той там, мислен, един? Житие ли ново? Нов ли дамаскин? Зафанат от дълго, прекъсван, оставян и пред кандилото сред нощ пак залавян? Поличби ли Божи записваше там? Слова ли духовни измисляше сам? За в чест на някой славен чудотворец, египтянин, елин или светогорец? Що се той мореше с този дълъг труд? И бе философ? Или беше луд? Или той канон бе тежък и безумен, наложен на него от строги игумен? Най-после отдъхна и рече конец. На житие ново аз сторих венец. И той фърли поглед любовен, приветен, към този труд довършен, подвиг многолетен, на волята рожба на бдението плод, погълнал безшумно половина живот. Житие велико, заради което той забрави всичко, дори и небето. Нивга майка нежна първенеца свой, той не е гледала, ни младия герой, първите си лаври, ни поета мрачен, своя идеал нов, чуден, светлозрачен, и като някой древен библейски пророк, и он напад му с дивни, пестинни къстрок, кога разкривал е в гладката кожа тайните на мрака и волята Божа. Той фърли очи си, разтреперен, блед, към хаоса тъмни, към звездния свят, към белото море, заспало дълбоко, и вдигна те с листи и викна високо: от днеска нататък българския род история има и става народ. Четете да знаете, що в стари години по тези земи славни вършили дедини, как се с много кралства имали събран и била велика българската държава, как свети Борис се покръстил в преслава, как и цар Асен тук храмове градил и дарове пращал. Кой бе Самуил, дето се изгуби душата в ада, покори Дорацо и влезе в Елада? Четете и знайте, кой бе цар Шишман и как нашето царство сториха гоплян. Кой бе Иван Рилски, чието свети мощи чудеса се славят до тоя ден и още. Как се Крум през славни с Никифора би и из черепа му руйно вино пи, и как Симеон цар угрите прогони и от Византия приема поклони. А той беше учен, философ велик и не се срамеше от своя език, и кога нямаше кого да надвива, той пишеше книги, за да си почива. Четейте и знайте, що съм аз писал, от много сказания и книги събрал. Четете, о, братя, да ви се не смеят и вам чужденците да не се гордеят. Нави моята книга, тя е вам завет, нека се приписва и множи безчет и пръска по всички поля и долини, де българин страда, въздиша и гине. Тя е откровение, Божа благодат, млади и прави мъдър, стария млад. Който я прочита няма да се кае, който знае нея, много ще да знае. Тъй малвеше този мъж в килията скрит, с погледа умислен в бъдещето впит, който много бдения утрини пропусна, но пачето перо нивга не изпусна. И против канона и черковни извън работи без отдих, почивка и сън. Тъй малвеше преди 120 години този див светогорец, за рая негоден, и фърляше тайно през мрака тогаз най-първата искра в народната свяст.